Bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you, Baby, baby. I don't need dollar. Здравейте, аз съм Ема, а днешното видео е колаб с канала на две прекрасни момичета, чието име не мога да спомена. Името на канала им е малко сложно, затова не мога да го спомена, ще го има долу в описанието. И това видео ще е на тема дел, не, направи се сам, неща за училище и съвети за учене. Започваме с първото и единствено дело, което ще ви покажа. С него са ви нужни тетрадка за предпочитане да е един цвят, ножичка, лепило и списания или много едно списание или много списания. Ако нямате списания, може да си принтирате картинки. Също така ви е необходим един молив. Първата стъпка е да изберем картинки от списанието и щом ги изберем, правим триъгълници или каквато форма ние желаем. Аз избрах да ги изрязвам в триъгълници. Направете си много и те трябва да са... Броят им е в зависимост от вашата тетрадка. Аз избрах такива, които ще ми напомнят за лятото. Следващата стъпка е да ги наредите както вие желаете. Съветвам ви да използвате ето такива ароматизаторчета, да си ги изрежете и също да ги сложите, за да може от време на време да ги миришете. След това започнете да лепите. Ето как изглежда предната корица, когато е готова. Наистина бях впечатлена от резултата. Не мислих, че ще се получи толкова добре. Но за да не оставяме задната корица толкова скучна, ще ви покажа какво ще направя. Изберете си нещо или някъде, или да я знам, и го изрежете правоъгълно. Просто трябва да е в правоъгълна форма. Ето така. Ето и задната корица, получите уникално. Само искам да се извиня, че докато правих DIY, вие виждате наобратно, просто чак сега разбирам. Все пак надявам се да съм ви помогнала. No sé dónde me voy por ti veo, te bato me pego, sono un sogno un creo, sono ban, even с ban, dan, bet you wanna take. Нека да преминем към съветите и триковете за учене. Съветвам ви да учите в тиха стая, където ще сте сами, и за да ви е по-спокойно и да не става така. Не можеш да ми кажеш какво за мен е окей. Преди да заговориш, казвам ти не, дей. Искаш куплет, дадох ти ред, стига ли? Как съм с теб, как съм без теб, виждаш ли? Ходи там да слушаш някакви други гласове. Моя най-якия, пълни всички клубове. Искаш мене да си тръгнеш и от мене да си дръпнеш. Може ли да се отдръпнеш? Мърдай, бич, мърдай. Драмите на нула, музиката до край, ритъмта и признай, искаш мен, аз съм. Трябва да е тихо и тогава да почнете да учите. Не ви съветвам да учите на ниска маса, за да не се изгърбите. Хубаво е да учите на висока маса, дори тя да е в кухнята или някъде другаде. Важното е да е висока. Третият ми съвет е да използвате тефтерче в училище, в което да си записвате важните неща, да не драскате в тетрадките. Важно е да ви кажа, по-добре правете уроците цветни, за да ви е по-интересно. Нека тетрадките да са големи, защото ви се събират повече целия урок и използвате папки. Пишете планчета, по-добре. Видеото от мен за днес, надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте тълзъв и не забравяйте. Важно е да правите почивки, докато учите, за да не ви се натоварва мозък. Чао!